Здравейте, това е видеоурок, който реших да ви направя за нещата, които учихме, началните стъпки на Fruity Loops. Менютата няма да ви ги обяснявам, защото си ги разгледах вчера. Почваме от тези неща. Kick, тесен бутон, Piano Roll, си нареждате. Да се върнем само на драйвера, който казахме, че избираме Options, Audio Settings и тук си избирате винаги ASIOS 4. В момента ще избира Primary Sound Driver, за да може да се чува звука. Това е по кика. Трябва да се точно, за да се чува всичко. Патърните, помните, тук се сменят после клапсове, хатове, смерове. Слагаме си клапси. Ето. Идваме си на хатовете. Както ви казах, може да си ги изрежете по този начин, колкото си искате. Тук поне да се получи следното нещо, ще се избере контрола, за да може да се върне, да видим какво се получи. Ще сложим още. Е напълно добре. Значи, ако искаме да клонираме канал, десен бутон, клон избираме и правим това, което трябва да се клонира. Сега зареждаме си нов елемент от тия, които показахме от тук и си избираме един хат. Хатовете винаги се слагат първи, втори, трети удар на третото място. Ако искаме да получим този ефект, който в момента ще се получи. Тия разбрахте как се оголемяват, се намалят. Се получава следното. Някъде нещо е излезнало, затова минава. Намаляваме го. Сега свират патърните, как да направим цяла песен. Да свирим, отиваме на Song. След което идваме тук. С контрола копираме. Маркираме, с контрол C копираме. Изтриваме, местим нагоре и контрол V. Връщаме се. Правим за следващия канал същото. Контрола, контрол C, контрол V. Контрола, контрол C, изтриваме, идваме на третия и тогава контрол V. И на последния правим също контрола, контрол C, изтриваме, местим патърните и копираме тук. След което от това меню идваме, за да може да си избираме въпросните патърни. На първия слагаме първи, гледаме винаги да е най-вляво, на втория втори. Втори, трети, четвърти. И така там, до където решим.
ще трябва да бъде. Тук винаги даваме ресет и пускаме да чуем. По същия начин и тук може да се копира контрола, Ctrl-C, ако искаме, и с Ctrl-V копираме. Ето, по този начин. Не забравяйте нещо много важно, което ви казах. Елемента винаги влиза след 4 или след 8 такта. На всяка четвъртинка. Може и на 12, на 16 и така нататък. Тоест, ако искаме нов елемент, трябва да влезе някъде тук. Копираме сега всичко. И сега ще направим една пробна бас линия само, в която във втори урок ще обясним как стават нещата с плагините. Коя бас линия? Тая, която вчера разгледахме. После си я слагаме на патърните. Да речем, ще влезе някъде от тук. Копираме и пействаме. Значи сега червеното е стигнало до тук. За да върви нормално, ще трябва контрола, за да свети навсякъде. После си го спираме, цъкаме си някъде да се махне това и пускаме. За по-голям ефект може да изрежем един такт, един удар от баса, от кика, да речем е тук някъде. По този начин се реже, може и два. Да пробваме с два направо. Режем преди това, за да може да се влезе както има реда, да ги какво се получава. Идваме на сон и пускаме. Може да копираме, за да стане по-дълго. За да може да го чуем както трябва. Баслинията нещо не ми хареса, затова ще променим малко. Сега се е променил абсолютно навсякъде. Идваме тук и пускаме. Да чуем какво е станало. Натискаме сон и пускаме. С контрола, за да може всичко да го хванем. И пускаме. Разбира се, за да продължим да нареждаме
песента, трябва много повече неща да се сложат. Ще си позволя да сложа само още един ефект. Клонираме отново и търсим краш ефект. Краш ефект. Тук не виждам, затова трябва някъде да потърсим. Да речем тук дали ще има. Това е краш ефект. Слагаме го. И пускаме. Краш ефект ще го сложим и тук долу, да речем, на девятка. От тук, това, което ще говорим следващия път, може да се дава ехо. Ето го ехото. От тук се увеличава. Примерно 8 пъти ехо. Изрязваме тук един такт. И пускаме.